Ето ви с ново съобщение и промяна преди да започнем с днешният епизод. Топ-класациите във вече ребрандираният канал The Clashers се местят с един ден и 2 часа по-рано. Така вече няма да се налага да чакате през уикенда до неделя, защото премиерата им се мести в събота от 9 часа сутринта. Може да си позволите мъничко да се успите през първия почивен ден, вдигате вашия телефон от леглото и нотификацията за топ-класацията е вече там. Затова, абонирайте се за канала The Clashers с камбанка и изберете опцията да получавате всички известия, за да не пропуснете някоя топ-класация. Вече в канала няма да има игри, те се преместиха другаде, затова бъдете спокойни, няма да има спам. А сега ви пожелавам приятно гледане. Предполагам, че много хора в момента гледат това видео със своя смартфон или таблет чрез апа на YouTube или някой браузър. Всеки ден си сваляме едно от милионите приложения, за да се забавляваме или да ни помагат в нашето ежедневие. Има някои апове обаче, които са си направо страшни. Не, не говоря само за игри, а за някои доста откачени неща. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 най-страшни приложения, които не трябва да сваляте. От сега ви предупреждавам, че не ги искате на телефона си, повярвайте ми. А дори да ги искахте, няма да ви е толкова лесно, защото повечето не могат да се намерят в App Store или Google Play. Сега ударете по един лайк и нека ги разгледаме. Номер 10. Spirit Story Box. Това е едно приложение за тези, които искат да ловят духове. Така нареченият Ghost Hunting оживява в телефона ви и нямате нужда от допълнителна апаратура. Разработчиците казват, че са събрали всички технологии за ловене на духове и са направили този ап. Той проследява колебания в средата около вас и трябва да насочвате устройството в различни посоки. Няколко минути след това, приложението превежда енергията, която е засекла, в къси думи и фрази. Очевидно, те са произнесени от духът, който иска да се свърже с вас. Да, знам, звучи странно и аз не вярвам, затова докато правих проучванията си я свалих от App Store за 1,99 лева, след което оставих телефона до мен за няколко минути. Първата дума излезна и гласеше Sinful или грешен. След още 2 минути изкочи думата Sword или меч. Грешен, меч. Най-добре похарчените ми 2 лева в живота. Номер 9. Rip VIP. Още от името на това приложение можем да разберем какво ще прави то. Да, правилно, ще ви известява когато някой важен човек почине. Апликацията е свързана с базата данни на институциите, които издават смъртните актове. И така в почти реално време получавате известия за умирането на дадена персона. Може да следите неограничен брой личности, известни от киното или музикалната сцена. Когато някой от тях предаде Богу дух, вие ще сте първите, които разбират за това. Интересен е и звукът, който телефона издава, когато това се случи. Смразяващ кръвта писък. След което на екрана ще се появи името на починалия, неговата възраст и причината за смъртта. Ако това не е достатъчно странно, приложението ви дава опцията да споделите случилото се във Facebook. Има я в App Store и струва 1,99 лева. Номер 8. Girls Around Me. Може би повечето от вас познават хитовото приложение Around Me, което може да ви помогне да намерите най-близкия банкомат, ресторант или книжарница. Един иновативен предприемач обаче решава да създаде приложението Girls Around Me, което показва момичетата в околността, които имат профили. Информацията се събира от техните профили във Facebook, Instagram и другите социални мрежи и публикува локацията на картата, базирана на това, което човекът е посочил в профила си. Така уж помага на мъжете да си харесат момичета, които са близо до него и да си общуват чрез Facebook. Може сами да се сетите каква е съдбата на това приложение, след няколко версии е спряно, но хората казват, че има доста подобни апове, които са на същата основа. Номер 7. Watching Cute Girl. Нашите приятели японците са способни на много кринч неща и това приложение е поредното доказателство за това. Когато стартирате този ап, екрана на мобилното ви устройство ще се заеме от някое момиче, което постоянно ще ви гледа. Все едно водите видеоразговор, ама не съвсем.
Тя просто ви наблюдава нон-стоп и ту се усмихва, ту се мръщи или казва някои от стотиците записани фрази. Очевидно има много хора, които се кефят на такива работи, но аз мисля, че е доста крипи. Постоянно някой да те гледа от телефон, това би докарало дори параноя. Търсих да я намеря в iOS, но нещо не успях. Пишете долу в коментарите, ако има в Google Play Store. Пък може да е активна само за японския пазар, кой знае. Номер 6. Dark Echo. Тук имаме една игра, която печели наградата за най-страшна игра през 2015 година. Става въпрос за Dark Echo, където вие сте в капан на тъмнината и трябва да се ориентирате само по визуализираните звукови вълни. Шумът, който създавате, когато ходите, образува бели черти, които отскачат от препятствията и така се ориентирате в заобикалящия ви свят. Аз я свалих с цел да видя дали е наистина толкова страшна, колкото казват, и да ви кажа честно, е направо ад, особено с слушалки, защото ефектите са брутални. Вижте за какво става въпрос. Всичко е наред, докато не се появят червените линии. Това са демоните и става страшно. Трябва да оцелеете 80 нива. Аз съм още в началото и си е голямо предизвикателство. Така че ако си търсите малко адреналин, който да ви помогне докато сте в тоалетната по голяма нужда, примерно, може да се свалите от App Store за 4,50 лева. Ако искате да направим един епизод в канала The Clashers Gaming на тази игра, пишете долу в коментарите. Номер 5. Spirit Board. Всички сме чували за демоничната игра Ouija и това е нейната дигитална версия. Определено това приложение е нещо, което трябва да избягвате. Дори девелоперите са написали Very Scary след името на играта в App Store. Системата е същата. Насочвате дигиталния показалец към микрофона, след което задавате въпроса си на таблета или телефон, от който играете. След това, предполагаемият дух започва да насочва към различните букви и сформира думи. Тук както аз, така сигурно и вие сте си казали, да, това е пунтамара, софтуера се изписва каквото си поиска. Има обаче доста видеа в интернет на хора, които играят и странни неща започват да им се случват. Такъв е случаят в канала I'm J Station, където докато играе, столът зад него започва да се люлее сам. Безплатна е, обаче имайте едно на ум преди да я свалите. Ако ви се случи нещо странно, пишете долу в коментарите да научим и ние. Номер 4. Sort Me Out. Това е едно приложение във Facebook, което е направено с цел да насочи внимание към болестта Алцхаймер. Девелоперите искат хората да разберат какво е да имаш тази страшна болест по един ужасяващ начин. Един път дадете ли разрешение на това приложение до профила си във Facebook, то ще започне бавно да изтрива снимките ви, постовете ви и приятелите. Това продължава с месеци, малко по малко и целта му е да преживеете какво чувства човек с Алцхаймер. Бавно започва да се забравя кой е самият човек, кои са неговите приятели, родители, децата и всичко останало. Съобщението, което иска да предаде този ап е добро, но го прави по най-страховитият начин. Така че ако видите подобно нещо да иска разрешение до профила ви, по-добре не му давайте. Номер 3. Creepy. Това е един ап, който аз лично не можах да открия, но има толкова много видеа и публикации за него, че нямаше как да го пропусна. Това е приложение, което може да покаже локацията на даден човек, базирана на неговите постове в Twitter или Flickr. Примерно, сега ако пуснете твит, но не посочите локацията си, това приложение ще засече откъде точно твитвате и то с отклонение от 10 до 50 метра. Тоест, чрез Creepy може да разберете местоположението, от което е пуснато който и да е твит. Е, ако това не е Creepy, не знам. То всъщност името на апа само говори за себе си, така че знаете за какво става въпрос. Приложението, както се сещате, е абсолютно забранено, но аз открих свидетелства, че съществува и до днес. Сигурно може да се свали от онова място, но аз вече не влизам там. Сещате ли се кое е то? Я пишете долу в коментарите да видим. Номер 2. Coldblaze and the Monster Machines. Това е името на едно популярно детско филмче в щатите, което се разказва за анимационни коли и техните приключения. Когато видим приложение със същото име, бихме си помислили, че може да играете с героите и да следвате историята им, нали така?
Да, ама не. Една вечер британско семейство чуло от стаята на дъщеря им, която е на 5 годинки, демоничен глас, който говорил всякакви глупости. Майката взела телефона и заснела функциите на приложението, след което го публикувала в интернет. Чуйте какво казва и ако някой иска, може да помогне да преведе долу в коментарите или като субтитри. That's all right, 'cause this knife is gonna improve your look when it's sticking right out of you. Странният глас се представил като техният нов приятел Хепи Слепи. След изобличаващото видео на майката, от Google свалят приложението, но ние се питаме как изобщо са го допуснали. Номер 1. Спайзи. Това е едно приложение, което съществува до днес и все повече набира популярност. Чрез него може да шпионирате всеки телефон, на който е инсталирано. Компанията, която го е разработила, разказва, че това е перфектният начин да държите децата си в безопасност или да контролирате служителите си във фирмата. Spyzy буквално може да следи всичко – SMS-и, телефонни обаждания, чатове, снимки и текуща локация. Всичко излиза в реално време в профила в сайта. След като се инсталира на приемното устройство, приложението остава скрито и така потребителят може изобщо да не разбере, че го има. Сигурно намеренията на компанията разработчик са добри, но това е едно страхотно нарушение на личното пространство. За услугата си те ще ви таксуват по $40 на месец. Сега вече знаете, че не всички приложения са направени с цел разтоварване или забавление. Някои от тях са доста страховити и опасни. За щастие са и трудно достъпни. Пишете долу в коментарите, ако и вие знаете някой страховит ап, ще се радвам да науча за него, а и също ако сте изпробвали някои от тези, за които ви разказах. Хаштаг бонус, линкче към тениската долу в описанието. Приложението With Me. Това определено е най-смахнатото приложение, на което попаднах, докато търсих информация за това видео. С апа With Me, вие можете да сканирате външния вид на човек при живе, за да може ако умре да си правите снимки с дигиталното му копие или аватар. Хора, това е цяло едно ново ниво на ужас. Приложението използва технология за добавена реалност, точно както в играта Pokemon Go. Аватарите на мъртвите хора могат да реагират и да позират за снимки. За да ги сканирате обаче, те трябва да се съгласат с това. Компанията разработчик споделя, че причините за създаването на подобно приложение са много. То е насочено главно към хората, които се справят трудно с загубата на близки. Пишете долу в коментарите дали според вас такова нещо е правилно или не и защо. И така, приятели, представя ви топ 10 най-страшни приложения, които не трябва да си сваляте. Надявам се днешната класация да ви е харесала и ако е така, пръснете по един мощен лайк в подкрепа и моля ви споделете това видео с приятели в социалните мрежи. Така ми помагате изключително много за разпространението, тъй като YouTube нещо не праща нотификациики напоследък. И вие можете лесно да се абонирате за канала ето от тук и не забравяйте да чукнете камбанката, за да не изпуснете някой епизод на топ класациите. Всъщност, предната неделя разгледахме топ 10 прокълнати места, които трябва да избягвате. Още по-предната, топ 10 най-богати хора в историята. Епизодите са супер яки, натиснете ето тук, ако искате да ги изгледате. Аз съм Слави и до нови срещи!